Отборът на Испания. Трети резултат. 19,700 от първия ден. Знаете, испанките бяха трети във временното класиране, нервите им не удържаха, на обръчи и ленти допуснаха грешка и останаха твърде назад в крайното класиране на ансамбловите съчетания, девети. Не участваха естествено в финала с обръчи и ленти. Сега е техният голям шанс отново да спечелят бронз, макар и малък бронзов медал от европейско първенство. Трети са в Флоренция преди 2 години, трети бяха и на световното първенство във Варна. Изпускане имаше вече. Още едно тупване. Една трета на съчетанието все още прозираше страхът на младите испански момичета. 2 изпускания, върху които обърнах внимание. Имаше освен това известен асинхрон при изпълнение на трудни елементи от отделните момичета. По-силна като изпълнение беше втората част. Това е добре, разбира се. Важно е крайното впечатление. Но когато става дума за медал, когато се играе на финал, не би трябвало да се пренебрегва нито една грешка. Ето тук едното изпускане виждаме. Много са опасни тези грешки в ансамбъла, особено когато композицията е динамична, с непрекъснато преливане на фигурите, с много бързи връзки. Тогава може да настъпи едно тотално объркване, което влече след себе си драстично намаление на оценката.